Тази вечер бих искал да продължа темата от неделя относно лъжливите учители. И ще ви моля да отворите на първо послание на Йоан, глава 4. Миналия път, ако си спомняте, в неделя говорихме за това, че още от самото си начало Библията се занимава с темата за лъжливи пророци, лъжливи учители и такива неща. В Второзаконие имаме примери, в пророците имаме примери. Имаме примери в Новия Завет, в посланията, в Евангелията. Сам нашия Господ и Спасител казва: внимавайте, защото ще дойдат много лъжливи пророци. Първо послание на Йоан, глава 4, стих 1, казва така: Възлюбени, не вярвайте на всеки дух, а изпитвайте духовете дали са от Бога, защото много лъжепророци излязоха по света. По това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога. А никой дух, който не изповядва Спасителя, не е от Бога. И това е духът на Антихриста, за когото сте чули, че идва и сега е вече в света. Вие сте от Бога, дечица, и сте ги победили, защото този, който е в вас, е по-велик от онзи, който е в света. Те са от света, затова светски говорят и светът тях слуша. Ние сме от Бога. Който познава Бога, наш слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. По това разпознаваме духа на истината и духа на заблудата. Едни много хубави думи с увещание относно проблем, който е назрял в църквата, към която пише апостол Йоан. И обърнете внимание с каква любов им пише: дечица, дечица, с благост, с милост. Идеята е, че лъжливият учител, лъжливият пророк, като дойде, той няма това благо отношение към хората с цел да им помогне да израства. Той може да има благо отношение на лицемер, пред тебе да ти са мазни, както казваме, обаче зад гърба ти нещо друго да прави. И Йоан тук казва: има белези, по които ние можем да познаем дали някой е по Бога или някой не е. Предния път, набързо ще споменеме, говорихме специално в първо послание на Йоан, е дошла една секта, едно лъжливо учение, което е казало, че Исус Христос не е дошъл в плът. И всъщност спасението не е неговата смърт на кръст, пролятата му кръв, ами спасението е едно знание, което той е дал и само определени хора имат достъп до него. И това лъжливо учение се казваше гностицизъм, от гръцката дума гносис, което означава знание. И представете си, вие сте в църквата, на излизане един човек идва, носи Библия в ръка, усмихнат, вежлив такъв и казва: аз имам знание, което е ново, което е различно, което е директно от Бог. И колко от нас няма да има едно желание вътрешно да чуем какво има да каже. И част от учението, което те са имали, че всъщност Исус на водното си кръщение, когато духа слиза върху него, това е било момента, в който в човека Исус слиза Божия дух. И точно преди неговата смърт на кръста, когато той казва: Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Божието присъствие се отмахва от Исуса. Един вид, не жертвата на Исус е това, което спасява, а знанието, което тая духовна личност е дала на човека Исус, докато той е говорил. И това лъжливо учение отишло в две крайности. Едната е било пълна свободия. Плътта е лошо нещо, плътта тъй иначе Господ ще унищожи. Давай да живеем грешен начин на живот, отива се в крайност на разврата, понеже така и така Господ ще унищожи тялото. И то всъщност тялото не е това, което бива наранено, то ще бъде унищожено. Важно е душата да е цяла. И в едната крайност са отивали е било пълен свободия и разврат. Другата крайност е била невероятна строгост, аскетизъм. Момент, в който те са казвали: света е толкова лош, плътския свят, нали, плътта е лошото, а затова ние трябва да се отделяме колкото може повече. И отиват в пещери, на отдалечени места, образували свои комуни, където са живяли само избраните и святите. И там на едно от местата в послание към Колосяните апостол Павел казва, че той начин на живот на такъв вид аскетизъм
е много лош, защото ограбва радостта на християнин. Искам да ви прочита, това е 2 глава от 16 стих, казва: и така никой да не ви осъжда за това, което ядете или което пиете, или относно някой празник, или новолуние, или събота, които са сянка на онова, което ще дойде, но тялото, реалността е Христос. Нали, едното е сянка, другото е тялото, то вече не е сянка. Казва: никой да не ви отнеме наградата с измама, чрез самоволно смиренномъдрие, поклонение на ангели, като наднича в неща, които не е видял. И по-нататък казва: ако сте умрели с Христос относно първоначалните учения на света, то защо като че ли живеете в света се подчинявате на постановление от рода на не се докосвай, не вкусвай, не пипай. Тези неща, казва Павел, наистина имат вид на мъдрост в произволно богослужение, т.е. което си искаш, може да направиш, да не го пипаш, да не го докосваш и да не го вкусваш. Което си искаш, имаш пълна произволност в това. Но той казва: но не струва нищо в борбата против угаждането на плътта или угаждането на тялото. Та, този вид лъжливо учение отива в две крайности. Едната е пълна свободия, другата крайност е пълен аскетизъм. И от това, което ние знаем относно лъжливите учения, винаги атаката е върху личността на Исус Христос. Кой е той? В днешно време, ако питате хората кой е Исус и ви кажат Божия син, най-вероятно ще го кажат инстинктивно, без да осъзнават какво всъщност казват. Много ще кажат, че е добър учител, много ще кажат, че е така морална личност, която си струва да се следва. Обаче, ако кажеш, че той човек е дошъл и е умрял вместо тебе заради твоя грях, което е същността на благата вест, много хора ще не се изсмеят. Много хора няма да приемат това, че ние сме грешни, първото. Исус нека е добър. Той ще дойде и ще ни даде знания, които ще ни променят. Един вид гностицизма все още си го има. Едно тайно знание. Нещо, което е било забравено и сега се говори. Защо Исус трябваше да дойде в плът? Това е много важно да го осъзнаем, мили брати и сестри. Ако Исус не беше дошъл в плът, всеки един, каквато идея си има за Бог, щеше да е вярна. Защото никой никога не е видял Бога. И ти ще си прав, и ти ще си прав, и аз съм прав, и може да имаме корено различни противоположни идеи. В момента, в който Исус Христос идва в плът, Бог идва в плът. Апостол Павел казва: голяма е тайната на благочестивата вяра. Бог дойде в плът като човек. В този момент ти вече знаеш наистина какво е Бог. Какво харесва, какво не харесва, кой му е характера и тези неща. Затова беше толкова важно, една от причините да дойде Исус Христос в плът, да ни покаже кой е Отец. Втората причина беше, самия Йоан ни казва, Исус Христос дойде, за да поеме твоя и моя грях. Няма как духовно същество да поема греха на плътско. Той трябва да стане като нас, за да може да състрадава с нас, да поеме нашата вина. Третата причина, поради която Исус Христос дойде в плът, самото слово казва: затова се яви Божия син, за да съсипе делата на дявола. Трябваше някой да дойде на нивото на тебе и на мене и да победи силата на греха, на смъртта и на Сатана. Иначе много лесно един, който е духовно същество, който никога не е страдал, никога не е бил ограничаван, винаги е бил безсмъртен и такива неща, да ни говори истини. Не, Исус дойде и страда с нас. Това са три от причините. Четвъртата е още по-хубава. Самото еврей казва: ние нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас. Но имаме един, който във всичко бе изпитан, изкушен, обаче не съгреши, за да може на изкушените да помага. Когато ти и аз сме изкусени да се разгневим, каквото и да е, Исус Христос е бил изкушаван да направи същото. И ние извикаме и казваме: Господи, помогни. Или казваме: Господи, някой път казваме: ти не знаеш какво ми е. В този момент, чрез Святия Дух, Исус идва при тебе и ти казва: знам какво е. Аз съм минал през същите изкушения, но без грях, и ти давам куража да продължиш в тази
ситуация. Лъжливите учители, едно от нещата, които е било характерно, е, че Исус не е дошъл в плът. И виждате, всяко едно от тия четири неща, за които говорихме, ако Исус не е дошъл в плът, прощение на греховете, победа над Сатана, опознаване на божествения характер, на Божия характер и състраданието на Христос изчезва. И ние буквално ставаме едни сираци, които отново започваме да се бъхтим по-нашему, по-човешки, както сме разбрали или както са ни казали да живеем. Третото нещо, за което говорихме предния път, беше, че на всяко място в Словото, където се говори за лъжливи пророци, лъжливи учители, се използва една дума «внимавайте», което означава, че тези хора няма да са очевадни лъжливи, няма да дойде при тебе да ти каже: аз съм местния лъжлив учител. Ще ми отделиш ли 5 минути време да седна при тебе и да ти дам дневната доза отрова на моето лъжливо учение? Няма да дойде такъв човек. Дори Исус каза: внимавайте, защото ще има такива, които ще дойдат при вас, т.е. вие няма да ги търсите. Или ги търсим. Днешно време заради интернета, заради телевизии, такива неща, всъщност се оказва, че ние ходим и търсим всякакви неща, които ни харесват, и филтъра ни започва да пада. И като нямаме филтър, приемаме абсолютно всичко и след време радостта ни изчезва. Оказва се, че гледаме нещо само защото е забавно, само защото е интересно, любопитно, но, както апостол Павел казва, никак не помага в борбата срещу греха. По никакъв начин това нещо не те променя. Ама мен ме вдъхновява да чета повече Библията или тия работи. Кара ли те да обичаш повече Бог? Кара ли те да казваш не на греха? Защото едно е да се самонавиеш, друго е да има вътрешна промяна на твоя характер. Как да познаем дали един учител е лъжлив или не? Миналия път споменахме, първото е неговия характер. В неговия характер изгражда ли се плода на духа? Любов, радост, мир, дълготърпение, кротост, смирение, себеобоздание. Или е такъв, който е припирлив, завислив, партизанства, пиянства, раздори. Такива неща, разбира се, на духовно ниво говоря. Второто нещо, което наблюдаваме, е учението, което говори. Някой път нещата, които говорят, са луди, но толкова сладко ни ги казват, че ние вече сме хванали куката и сме готови на всяко едно нещо, което ни каже, да го приемем. И третото нещо е начина му на живот, поведението му, делата на този човек. Отговарят ли на думите, които той говори. Та е важно тези неща да ги осъзнаем, мили братя и сестри. Като дойдат лъжливи учители, Йоан специално предупреждава: внимавайте, не вярвайте на всеки дух, а изпитвайте духовете дали са от Бога. Само това, че той казва, че е пастир и че държи Библия, или свещеник, или какъвто и да е, и ти казва: Бог каза, не означава, казва словото, не означава, че той човек е от Бог. В Второзаконие това е заповедта. Ако дойде някой и ви каже: самоволно аз имам слово от Бога, изпитайте този човек. И като го изпитате, ако се окаже, че не е от Бог, трябва да го убиете. Добре, че не живеем в старозаветни времена. Днес имаме привилегията само да сменим канала или да затворим програмата и да отидем на друго нещо или да изхвърлим книгата. Причината защо да внимаваме е защото много лъжепророци излязоха в света. Не няколко, а много. Тъй, че битката за твоята и моята душа е огромна, мили братко и сестро. И стих 4, апостол Йоан казва: вие сте от Бога дечица и сте ги победили лъжливите учители, защото този, който е във вас, кой живее в нас според Словото? Знаем ли кой живее в нас? Кой живее в нас? Святия Дух. Той, който е в нас, е по-велик от онзи, който е в света.
истините, които Бог ще ти открие чрез Словото и чрез Святия Дух, с нищо не могат да се сравнят от това, което е любопитно, което е интересно, което е любознателно, което е нещо друго. Те истини ще те накарат ти да заобичаш Бог повече. Ще те накарат да задълбаваш в Словото повече. Ще започнат да променят характера ти. И постепенно това, което плътта си иска и това, което духа си иска, духа, чрез Божията сила, ще има надмощие. Стих 5 казва, тези лъжливите учители са от света, затова светски говорят и светът тях слуша. Примерно аз съм чувал хора, които казват, че са пастири, които са лъжили, ама много яко по време на проповед. И хората стоят и слушат. И не осъзнават, че това нещо е лъжа. И не осъзнават, че това нещо не е истина. И казват, може да се обърка. Ама ако той дойде отпред и ти каже, аз казвам слово от Бога, трябва да внимаваме. Имаме отговорност. Те са от света, защото светски говорят и светът тях слуша. И така е наистина в нашия живот. Църквите не са препълнени с хора. По принцип, по неписано правило, в църквите има много малко хора. Спомнете си защо. Мнозина са призвани, малцина са избрани. Малцина са тия, които като осъзнаят, че са призовани, си казват, как на мене, грешника, над всички грешници, Господ реши да покаже благодат. Ма как аз няма да бъда в Неговия храм? Как аз няма да бъда сред Неговите хора? Как аз няма да се потапям в Неговото Слово? Аз искам повече и повече и повече да зная за Него и искам повече и повече да приличам на Него. Сигурно сте имали моменти в живота, където сте имали някой кумир, идол, някой на който искате да приличате. Едно време имаше един тенисист, на който аз много исках да приличам и се стигна до момент, в който дори начина на обличане, походка и всички неща се мъчих да ги имитирам. Бог иска по същия начин да го имитираме във всяко едно нещо. В края на краища нашия живот свършва с това, че ние ще бъдем подобни на Христовия образ. Ще бъдем деца, истински деца на баща си. Ние ще бъдем подобни на Христос. 1 Йоан 5 глава 19 стих казва, целият свят лежи в лукавия. Което означава, че ето защо света слуша лъжливите учители, а не слуша здравото учение, защото целият свят е в краката на лукавия. Което е много любопитно и интересно. Излиза, че християнството никога не е заложено да бъде популярно в света. Апостол Павел на друго място казва, който иска да живее благочестив живот, ще бъде гонен. Няма да му е удобен този свят. И ние имаме песни. Пришлет съм аз на този свят, то свят не е мой дом. Тук само пътник съм. Спомнете си. Ние го пеем, ние го изповядваме това нещо. Защо? Словото обещава това нещо, че ще се случи. Което означава, първото е, че християнството няма да е популярното, второто е, че бройката хора не винаги говори за истинско учение. Ще ви дам един пример. На 18 ноември 1978 година се появява нова секта в Америка. Парадоксалното е, че голяма част от сектантите се подчиняват доброволно на това, че изпълняват неморални неща с ръководителя на сектата. Многоженство и такива работи. Идва един, от местната управа да разгледа какво е, що те живеят като комуна. Една голяма зала и там 10 легла са жени и шефа и бодигардове и това. Отива, преглежда какво е, нищо нередно не вижда, обаче се усъмнява и на връщане по пътя към самолета си на летището, бодигардовете на тая секта го убиват. Защото той тръгва да прави разследване относно тия неща. След като го убиват, те са
повдигнато им е обвинение, но водача на сектата, Джордж, напуска Америка и отива в Гвиана, в Африка. Място, където Америка не може да го екстрадира, да го върне обратно. И отива там и отново се развива своята секта. Има е много добър, много грижовен, много всички тия неща. Обаче имал един обичай. Всяка вечер те пиели някаква течност, която била като предвкус на това, което идва. То е малко сложна работа, ама набързо ви обяснявам, защото нямаме много време. Оказва се накрая, че в един от дните тая течност, която те пили, е било калиев цианид и калиев хлорид. Отрова. И казва, чета, една от оцелелите жени разказва, всички плачеха, но не така сякаш се страхуват. Говориха си как ще се видят в отвъдното, като че ли изобщо нямаше да умрат. Приличаше повече на ден за изнасяне, когато някой се мести от квартала и всички плачат, не защото там, където отива е лошо, а по-скоро защото им е мъчно да се разделят. Свидетели разказват за семейства, които след като приели отровата, се оттеглили организирано, за да умрат заедно и на спокойствие. Нежелаещите обаче били насилвани от охраната или направо разстрелвани. А всичко е почнало с един добър човек, който започва да показва внимание на хората. Тук нищо общо няма, дори не е използвал думата на Исус. Не говоря за християнско лъжливо учение. Говоря за човек, който се явявал като спасителят. Като някой, който е говорил любопитни неща, като някой, който е говорил истински неща. Послание на Юда, 1 глава, 3 стих. Много интересно, там ни казва причината за написване на посланието и това е много важно за тебе и за мен днеска. Възлюбени, тъй като изпитвам силно желание да ви пиша за нашето общо спасение. Значи целта на това послание била да напише една радостна вест за общото спасение, което ни имаме. Сметнах за нужно, обаче, да ви помоля с това писмо да отстоявате вярата веднъж завинаги предадена на вярващите. Значи той казва, исках да ви напиша нещо радостно, да се окуражим взаимно за спасението, което имаме, обаче, ако прочетете останалата част от Юда, ви вървите в грешно учение. И това грешно учение ще доведе до много лоши последствия. И той казва, затова ви пиша, с това писмо да отстоявате вярата. Разбираме ли, мили брати и сестри, колко е важно църквата, свещениците да бдят, когато дойде лъжливо учение? Някой път някой от вас ми се сърдят, когато отида и директно ги конфронтирам за нещо, което знам, че е лъжливо учение. Но толкова е хубаво. Той е казано от пастир, той е казано от свещеник, той е казано от човек, който има авторитет, обаче е лъжливо. И някой път не ни е приятно с това нещо. Но целта на това нещо е една, да ти открадне радостта. И много често ние сме изморени, отпаднали, духовно говоря, не говоря физически, а може и физически, точно поради тая причина, че храната, която ядеме, не е такава, която е направена да ни дава енергия и да ни дава сила. Това не е от Бог храна. Нищо, че се споменава името на Бог, нищо, че се говорят такива неща. Когато е от Бог, тогава идва и силата, и радостта да живеем правилният живот. Някой ще каже, ама аз откъде да знам всеки учител какъв му е характера, всеки учител какво учи и всеки как живее живота си. Ами тук се изисква малко отговорност, мили брати и сестри. Тук се изисква нещо, което означава, че ние имаме отговорност относно истината. Преди време един човек в църква ми беше казал, че ако така е казали, ако пие урина от определен вид животно, ще се изликува. И тя ходила еди къде си да си набави тая урина. И аз си викам, а проверила ли си дали е истина? Ами, не съм. Ми викам да не се окаже, че пиеш без да има причина, и накрая да се увредиш по други неща.
По същия начин е и тук. Ами той нали говори за Бог? Нали говори той? Аз ще го слушам. Да, ама задълбай малко. Виж му делата, виж му изказа, виж за нещата, които учи. Сравни ги с Словото, ние имаме отговорност да четеме Библията. Примерно едно от най-честите учения в България, което е всеобщо прието, е, че всички религии са еднакви. Всички религии са еднакви. Няма значение на кой служиш и на тия неща. До момента, в който не задълбаеш, и всъщност се оказва, че начинът на спасение при едната и при другата религия е коренно различен. Второто нещо е просперитета. Ако Бог е с тебе, ти трябва да си здрав, трябва да си богат, трябва да си успял, трябва да си проспериращ. Обаче тия хора забравят кой беше той, който предложи на Исус цялото богатство на този свят. Сатана. Това е голяма опасност. Иначе е много любопитно да кажеш, много вкусно някой да ти каже, щом Бог е с тебе, ще си богат и няма да имаш проблеми. Един от основните проблеми на протестантските църкви, на нас, е моментите, в които издигаме пастира в култ. Пастира за нас става като единственото мерило за правилно и неправилно до момент, в който спираме да четем Словото. Аз съм чувал хора, са казвали, които са били в други църкви, са казвали, ама защо да чета Словото аз като дойда в неделя и ми го разтълкуват и всичко и това и го слушам. Да, ама пастир е човек, той също греши. Той може също да има някаква кривина, нещо, което не е правилно. Затова ние сме длъжни, както казва, ви моля това писмо да отстоявате вярата веднъж завинаги дадена. Тая вяра няма да се промени, казва Юда. И може би най-новото лъжливо учение – поклонение към природата. Някои се кланят на слънца, други се кланят на зоди, нали, на звездите, както се нареждат. Това са пълни глупости. Бог специално изрично казва за тия работи – не са кланяй на неща, които аз съм създал. Кланяй са на мене, който съм ги създал тях. Глупаво, да, ама има хора, които на това вярват. Сутрин стават, преди да прочитат Библията, отварят хороскопа. Преди време имах контакт с един човек от църквата и той се оплаква, че има проблем с сина си, има и здравословни проблеми сина, и семейни проблеми. И аз казвам, трябва да се молим, ако трябва и ще постим за него. И отговора беше, той е зодия дева, те са силни, ще изкара. Но викам, ти осъзнаваш ли откъде идва проклетията в твоя дом? Ти казваш, че си Божи човек, а правиш всички неща, които езичниците правят. И като задълбахме разговора, се оказа, че е още по-вярно от тия нещата. Имаме една отговорност, това, което слушаме, да го сравняваме със Словото. И ако има някъде червена лампичка да светне, да внимаваме. Да не си казваме, ми случило са. Юда, това е причината, поради която пише посланието. Сметнах за нужно да ви помоля с това послание да отстоявате вярата веднъж завинаги предадена на вярващите. Йоан продължава, стих 6. Ние сме от Бога, който познава Бога, нас слуша. И когато каже нас, имаме предвид апостолите, защото това е апостол Йоан. Който не е от Бога, не ни слуша. По това разпознаваме духа на истината и духа на заблудата. Човека на заблудата ти казва, Библията не я слушай. Тя е стара книга, тя е втори вид откровение, има ново откровение след нея. Не дей да я слушаш. Може там като интерес да я четеш, но няма да следваш тия работи. Библията преди 2000 години е значила едно нещо, Библията днешно време означава друго нещо и накрая ти се питаш, но това Бог ли го е писал или човек го е писал? Защото ако Бог го е писал и преди 2000 години е значило едно нещо, а днеска означава друго нещо, или има проблем Бог, че не може да се изкаже по правилния начин според времето, или се оказва, че това не е Божие Слово. И тогава ти имаш проблем. На какво основаваш надеждата си? На какво основаваш вярата си? Тези неща са важни да обръщаме внимание. Ранната църква, помните ли кои бяха нещата, в които те постоянстваха? Много интересна дума. Те не спираха да ги правят. Деяния 2 глава 42 стих. Постоянстваха в учението на апостолите,
в общението и разчупването на хляба и в молитвите. Което означава, мили брати и сестри, че Библията е като един Гайгеров брояч. Виждали сте тия машини, които засичат радиацията? Където има радиация, той почва да издава ини звуци. В разговор с човек, когато тръгнете да говорите за Библията, веднага ще може да разберете до каква степен този човек е истински, фалшив, относно отношението му към Библията и към Божиите истини. Друго, което разбираме, е, че истинският вярващ се наслаждава в Божия закон. Като чете Библията, Давид казва, по-сладък е от медна пита. Представите ли си каква наслада е това? Тая вечер, докато преди да почне службата, една сестра беше дошла и беше започнала да чете Библията. И аз отидах да я прекъсна. И казах, нали, здравей, как си? Отговорът беше, извинявай, много ми е интересно, може и да продължа да чета. Изпълних с радост. Изпълних с радост. Защо? Защото словото беше по-сладко от медна пита. Давид казва, наслаждавам се в словото ти повече от всички други неща, които могат да ми носят наслада. И тук е битката, която ние водим постоянно, мили братя и сестри. Когато трябва да си починем, какво правим? Варим телефона или словото? И това е битка, която всеки води, включително и аз. Кое е това нещо, което ни дава утеха? Кое е това нещо, което ни дава окуражение? Кое е това нещо, което ни дава сили да продължиме? Та, разпознаването на лъжливите учители, последното, което казва Йоан, те не слушат нас, значи не са от нас, не се основава на ученията на Библията. Те си имат различни версии, различни неща, които притежават. Защо го казвам всичко това? Да внимаваме с лъжливите учители. Първата причина е, че може, тръгвайки по лъжлив учител, да се загубиш спасението. Втората причина е, че вървейки в лъжливо учение, вместо да се изгради в тебе христоподобен образ на характер, може да се изгради сатаноподобен, дяволоподобен образ. И ти вместо да си човек, който да бъде за обединение, за единство, за любов, за радост, за мир, може да се окаже, че си човек, който разделя, който създава раздори, партизанства и не говоря в църква, говоря в дома ни. И вместо да си за благословение, към което Господ ни призовава да благославяме, накрая се оказва, че ние ставаме за проклетия към хората около нас. Третата причина, защо да внимаваме с лъживите учители, мили брати и сестри, е, защото ако попаднеш в лъжливо учение, надеждата ти в Бог изчезва. А е много важно да знаеш коя е надеждата ти в Бог. Някой знае ли коя е нашата надежда като християни? Защо ние правим всички тия работи? Защо когато можем да излъжим, за да получим повече пари, по-голяма заплата или одобрение, или потупваме, ние казваме, не, няма да излъжа. И сме винаги на дъното на заплатата, на бонусите. Защо когато света казва ние да бъдем нагли, за да бъдем уважавани, ние всъщност ставаме смирени. Ние ставаме кротки по сърце. Коя е причината за това нещо? Защо да прощаваме, а не да си отмъщаваме, когато срещу нас се сипят лавина от обвинения, лавина от атаки? Защо учениците да устояват на подигравките за вярата, вместо да кажат, бе вярно, бе, то е глупава работа, няма да вярвам, я да отидем заедно и да живем. Коя е причината, поради която ние устояваме? Надеждата в Господа, мили брати и сестри. Един ден ние ще сме в Неговото присъствие, където всяко зло ще бъде примахнато. И там ще можем да се наслаждаваме на Неговото присъствие. Искам да ви прочита Откровение, 7 глава, от 9 до 17 стих, казва следното.
След това видях и ето голямо множество, което никой не можеше да изброи. От всеки народ, от всички племена и езици, стоящи пред престола и пред Агнеца. Тук на земята, в църквата, рояци от хора много рядко ще видим, освен ако не е по Божията милост и благодат да има някакво съживление. Но горе в Божието присъствие ще е радост, ще е пълно с хора от всеки народ, от всички племена, от всички езици и ще стоят пред престола и пред Агнеца, облечени в бели дрехи, с палмови клони в ръцете си и викаха с висок глас: спасението е от нашия Бог, който седи на престола и от Агнеца. И всички ангели стояха около престола и около старейшините и четирите живи същества и паднаха на лицето си пред престола и си поклониха на Бога, като казваха: амин, благословение, слава и премъдрост, благодарност и почет, сила и могъщество на нашия Бог до вечни векове. Амин. Какво чувствате, като четеме тия думи? Аз чувствам една невероятна радост, че в Неговото присъствие всеки народ ще се поклони. Всеки език ще изповяда, че Той е Господ и че цялото спасение и цялата ни сила в живота са били единствено и само от Него. Историята продължава. Тогава един от старейшините проговори и ми каза: тези облечените в бели дрехи, кои са и откъде са дошли? Аз му отговорих: Господине, ти знаеш. Но той каза: това са онези, които излизат от голямата скръб и са опрали дрехите си и са ги избелили в кръвта на Агнеца. Тоест, това са хората, които излизат от живота на скръб. Хората, които са минали през болести, хората, които са минали през трудности, през подигравки, през устояване на вярата, въпреки гонения, въпреки трудности, въпреки тия неща. И вместо да са избрали да живеят както света, те са изпрали дрехите си в кръвта на Агнеца. И продължава: затова, понеже са устояли и са изпрали дрехите си в кръвта на Агнеца, затова са пред престола на Бога и му служат денем и нощем в Неговия храм. И седящият на престола ще разпростре скинята си, къщата си, това е думата, е палатка, палатката си върху тях. Няма да огладнеят вече, няма да ожеднеят, нито ще ги порази слънцето, нито някой пек. Защо? Заради Агнеца. Защото Агнецът, който е посред престола, ще им бъде пастир и ще ги изведе при извори с течащи води и сам Бог ще обърше всяка сълза от очите им. Мили братко и сестро, ако ти и аз устоим до край в живота на вяра, тая картина е писана за тебе и за мене. Това нещо се случва, те първа предстои да се случи. И ако ние останем верни на Бог до края, осланяйки се на Неговата милост, на Неговата благост, осланяйки нашето спасение на Неговата вярност и това, което Той изработва, а не на нашите дела, които ние правим, когато дойде този ден, което нещо се описва, ние ще бъдем там. И ще може да се огледаме. И сигурно ще се видим повечето тук. Дай Боже всички. Защо? Защото минаваме през голямата скръб на този живот. И вместо да се омърсиме, ние избираме да изпереме дрехите си в кръвта на Агнеца. И когато ние направим това, огрухани от живота, смачквани, атакувани от лъжливи учения и въпреки всичко, ние правим всичко възможно да отстояваме вярата. Накрая отиваме на място, където покрива ни ще бъде Агнеца. Няма да ожеднеем, няма да огладнеем. Нещата, от които нашето тяло има нужда всеки ден, за да живее. Христос ще снабди всяка наша нужда там. И на мен ми харесва последната част. И сам Бог ще избърше всяка сълза от очите им. Всеки един от нас страда. Някой път не се реве, ама не ревем. Някой път не е толкова тежко, ама не се изпускаме.
Но когато отидем при този, който ни е възлюбил, който е дал живота си за нас, който е пролял кръвта си за нас, там сълзите са добре дошли. И той сам ще избърши всяка една от тях. Защо? Защото ще сме в радост в неговото присъствие. Затова Юда казва: исках да ви пиша за този момент на радост, за нашето всеобщо спасение. Обаче сте тръгнали по лъжлив път. И избрах вместо това да ви пиша за нашата всеобща вяра и вие да устоявате в нея. Ако прочетете посланието, той държи доста строг тон с тях. Някой път пастира, свещеника, ръководителя на църквата, като види, че сте тръгнали по нещо, което ще ви отнеме радостта, характера ви няма да е христоподобен, надеждата ви Бог ще отнеме, имат пълното право да ви кажат: не дей да ходиш там. Не дей да слушаш тия неща. Затова, мили братя и сестри, призива винаги от този амвон е бил един: да четеме Словото. Само то е истинските Божии думи.